В мъжкия лагер всички вече са си по леглата. А ти, другарю тук, какво решил си с този чук? Тошко, този чук? Чули ме, Бопо? Харесва ли ти? И Голя облича с дреха. Ама така е, бе. За какво ти е чука? Човек с човек. Постъпя според моите Тоши. заповеди. Тошко нещо не му харесва. За топло. Тоше, стига, моля те, Тоше. Тоше, този чук за какво ти бе? Я го дай. Дай го на Пепито, Пепито, добро момче, няма проблем. Няма чук. Бате, скоро чук. Брат ми. Слушай, няма как да ви прескочи. Той ще наудри един по един. Пичо, аз лично съм притеснен много. Ама не дай се смееш, бе. Ела тук на моето място. Тошко, искаш ли да спим, бе? Дай чука, Тоше. че бой да ни фане сън. Лица легай, хора. Тошко, Да. ай да спим. Ще дадеш ли на бай Иван чука? Той да го пази, ако някой дойде. Виж и Ето, Big айде, Brother Big иска Brother да ще спи. спим вече. Край, няма лампи, няма... Сложи чукчето горе и там къде. Махне тя. Кое? Ма Тоше, тя ни е много голяма приятелка. Ние просто сме я забравили и тя ни дойде на гости. Айде, лягайте, всичко е наред. Тошко е нашия момче, разбрах, човек. Абе, брат ми, не спиш до човек с чук в ръката. Абе, човек, аз му казвам, даде чука и той го крие отдолу. Чакай, вика няма чук. Да го вземе. Къде бе? Какво? Къде шезе? Самаха! Не така. Ама, Влади, моля те, хора, аз какво да кажа? чекай, аз по... Ков да има на десто клюшей, бе? Абе, Big Brother, това е жестоко да вкарате тук такова момче. Не, ти не се смееш, защото аз съм много натрънен. Като се мафори на гарата. Като се мафорите на гарата, Бургас. Се ставили очи. Младо, Майза! Изслушай. Майза! ще обава. Що за пърза? Да го бе разгледат.